Пък то става друго. Те ги стигане максимално надясно да не стане. Другата страна пак е по това начин. Когато правите плочи, така на разстоянието, вече само трябва да свалите. Само да свалите. И едно устройство. Едно устройство се монтира в късата си. Там вече върху него се слагате шаблончето за препоръката си трябва. Надясно си. Пластмасата обратно. Една страна. Една страна е. Трябва да си още надгоре. Дай, че ти пие ръка. Да, дай си ще дупне. Да, ще разпробие, сега ще дупне една дупка. Държи само да не спре. Пластмасата е мека. Слушайте се. Где са? Приятна гледай сложа. На 2,3 атмосфери. Сега, значи като и в най-горната точка, това е най-горната част на шаблона. Значи когато опре лагера, то стои по-нататък. Tu искам аз да отиде напред много. Няма да е много. Сега да видиш, струната ти подминава някъде в най-високата точка Г, струната подминава някъде колко си излиза. Значи колкото ти е по-ниско, колкото ще излиза по-надясно. Значи този диапазон, говорим за максимум, която е на машина. Значи този диапазон имаме тук и тя може долу да отиде още на 1,30 има под цялата. Служете на такова, парче. Виж сега тук как е направено. Тук ти се търка, това е колаген ще бъде. Когато трябва да ти много да предръпваш, да кажем, да ти излезе. Тази част тук е оставена вече за шаблоните, когато прави ти почи. Вадиш, къде се го там този шаблон, пускаш масата. Вадиш на другия шаблон, пак го пускаш с другата маса. И така. Утре няма да стане, защото почваме да разговаряме. Ще дойде са? Да, слагай така на бърче. Друго там нататък. Трябва просто трябва да стига. Какъвто наклон на такова. Няма обяснимо там копчета. Сега, те са за струната. Това е за движението на масата. Горните за струната, долните. Това е за... Още не сме го сложили. Последното. Не, това е автоматично.
Да, бе, точно. Извинявам се. Искай сега, значи тук какво да обяснявам, тези винтови, тук става много по-лесно регулирането. Другата има за контраща гайка. Като фаните вече в размера, който ви трябва на слон, стягайте се. По принцип не мърдат. Не мърдат, ама стягайте се. И ако то винаги ще има хидравлика, но ако ви каже хидравликата е тук има един резервен вариант. Ето тук има две болчета, като си стегнете масата, да си покрите масата, да не се движи. Знаеш, почна с зарбината, винаги има подноси. И ръчен вариант. Да, ги измисляме, защото не е напред. Защото няма да слагаме хидравлика. Свали малко, ти искаш свали от нататък. Колко е? 17. Нарочно сме го оставили те с гайчен ключ, защото държат по-здраво тези голото. 12. И то ли играе? 14. 17. Нямам тук 17. Не знам дали ще е такова, дали ще държат да не... Си! Это по-хубаво вида не е на флорина. Като ще дигнеш нагоре, а ще дигнеш надолу. Рано против. Не, Защото стената напада. защото